Добър вечер, дами и господа. Казвам се Христо Бакалов. Благодаря ви, че сте тук. Днес ще говорим за успех, една дума, която често повтаряме във връзка с личностното ни развитие. Но за успешните някои хора казват: на този му върви, този му се позволи, на тези хора аз бих отговорил така: трябва да бива, за да ти върви. Но преди да представя тези фактори за успех и в какво трябва да ни бива, за да ни върви, нека помислим. Защо някои хора не успяват живота? Защо? Въпреки много усилия, нещата вървят надолу. И все. Няма време. Няма пари. Или става безисходица. Обикновено тези хора обвиняват другите за това. Държавата, правителството, изискванията на шефа и ниската му оценка. Не успяваме, когато нямаме цел. Казваме: аз не мога. Обвиняваме другите за провала си. Отлагаме работата си или бездействието. Или нямаме план. Не успяваме и когато не сме решителни. Зависими сме от мнението на другите. Виждаме само недостатъци. Или не си поставяме приоритети. Има и други фактори за неуспех. Възможностите ви не отговарят на вашите желания. Не се учите от грешките си. Не чувате съвети и не приемате помощ. Страх ви е да не откраднете идеята или се притеснявате да успеете. Последният фактор е от особено значение, защото не само умението да следим успехи ваше, а умението да задържим създадения имидж и да сме удовлетворени да постигнете. Когато изпадате в затруднена ситуация, се гледайте добре в себе си и вижте какво всъщност ви пречи да успеете. Най-вероятно самите вие сте застанали на пътя си. Това може да проверите, като анализирате. За какво мислите през повечето време? Успешните хора мислят за това какво искат, а неудачниците са погълнати от мисълта какво не искат. Когато изпадате в затруднена ситуация, най-доброто, което може да направите, е да изясните ценностите си. Кои сте вие? Какво вярвате? За какво се борите? С кои ваши качества сте известни на другите хора? И каква промяна бихте внесли поведението си, за да живеете в хармония с вътрешните си убеждения. Това може да промените, като излезете от комфортната си зона. Брайан Трейси казва: може да се развиваш само, ако имаш смелостта да се почувстваш дискомфортно, като опитваш нови за теб неща. За да излезете от комфортната ви зона, ви е нужно вдъхновение. То е гаранция за постигане на целите. То дава отговор на въпроса: заслужава ли си? То дава идеи. То дава усещане за радост от работата. Ако си стоите вкъщи с вашите предубедености, никога няма да видите промяната. За да получите вдъхновение, ви е необходима подходяща среда. Казва: с какъв се събереш, такъв ставаш. Следователно, общувайте с подходящите хора. Те могат да ви научат на много полезни за вас неща. Това, което ви е нужно, което успешните хора натлагат, отлагането е навик. Силни на ленност, безговорност и кръщане. Спрете да кленчите и да се оплаквате. Никой няма да ви помогне. Ако наистина искате да ви върви, вземете решение и действайте. За да постигнете това, което ви е нужно, трябва да имате позитивни отношения, да не сте предубедени и да не ви е страх. Позитивната нагласа е едно от най-ценните предимства, с които разполагаме. Стремете се да не подхранвате отрицателната нагласа с оплаквания, обвинения и други. Успешните хора мислят критично и анализират информацията. Те умеят да правят диагностика на своите резултати, умения и умеят да преосмислят приоритетите си. Успешните хора ценят времето си. Управлението на времето е свързано с едно много важно качество. Това е самодисциплината. Ако наистина искате да ви върви, научете, ако наистина искате да ви върви, трябва да ви бива. Ако не ви бива, няма да ви върви. Основата на това не е късмет. Основата на това са качествата на успешните хора. Те са скромни, добронамерени, вежливи, позитивни и почтени. Научете истината за почтеността. Баналната фраза „репутацията е всичко“ важи с още по-голяма сила и днес. Трябва да се изградите личен поведенчески кодекс и да го спазвате. Успешните хора помагат на другите и вярват в собствените си възможности.
обидни са, нестандартни и креативни. Успешните хора имат добри комуникативни умения. Те приличат си, излъчват си и имат добри намерения. Умеят да слушат. Имат висока емоционална интелигентност. И умеят да говорят на публика. Успешните хора имат реална представа за своите възможности, таланти и силни страни. Те са готови да учат цял живот. Научат се да приемат критиката. Често, този, който ви критикува, може да се окаже най-добрият ви учител. За да сте успешни, научете закона за стойността. Истинската ти стойност се определя от това да даваш повечето услуга за парите, които взимаш. Успешните хора поставят интереса на другите пред своите. Светът на никого не е длъжен. Той е създаден много преди теб и мен. Следователно, най-доброто, което можеш да предложиш на света, си самият ти. Не забравяйте. Времето диктува необходимостта. Благодаря ви за вниманието.